направих някаква нова механика с кали и прелетях 30 метра в техните кули. Видях. Много добре видях. Няко от ето тука, отидох ето тука. Масив. Джинса пък където ли? Не знам. Няма мана. Ето я. Апа, беше лошо това от мене. Давай. Можеш. Fucking масив. Чакай, съм интересен как Стилян още не ме е питал как си мисля Амара Какво? с Ренгар. Не си ли мъчил как просто казвам с Ренгар мислях Сяра? Не, ама... Там повече има смисъл. Ако пуснеш лошар, бих помислил, че си го мислил. Добре, yes. Може да купнеш то ултимейт на мен. Можех. Можеше. Не искаше. Искаше всички килове. Свинята. I can help. Бай, бадя. That's my guy. Oh my god, bro! Сори, късно реагирах. Просто отново Лъкс просто ромва... Лък ще много надразни. Не е на топ, виж той. Ми да къде е пъшнал. Това се едно си говоря там.